Здравейте, аз съм Шарух и Екси, както виждате, днес играме Far Cry Primal и веднага виждаме отсреща, че има Windj Event, да ходим да им помогнем. Мале, надявам се да няма алигатори отново, че предния път достатъчно пищях. Гмуркаме се и... Плиз. Без изрудски създания, изплувай. Между другото, хора, искам да ви добавя в този, забравих да го изкарам, съжалявам, надявам се да не дрънка много. Да добавя, че днес няма да има стрим, така че не ме очаквайте тази вечера директно в петък. Овса ще го изкарам този тромбон, само да премина това нещо. Бързо. Леле, чувам! Ааа, какво е това? Айде! Какво си ти, бе? Не, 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 идва още нещо! Идва още нещо! Яде, яде! Оу, фак, оу, фак. Добре, вече няма да ни досажда. Как така не ме виждате, бе? What the fuck, вие бавно развиващи ли се? Аааа! Фак! Мен, би тях, бе, не мен! А, така. Оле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 л
Ти добре ли си? What the fuck? Аз не трябваше май да му щупа клетката, моля, я да ви да нещо бе. Лов мога. Отел и Рорус. Простия бала. Ами, освободих го. А, ягуар! Кога е умрял тука? Рипкотенце. Да, да те претърсиме и тебе. Нямаме пръчки. О, не ми казвай, че се връщаш! Изчади е такова! Не мога да ти запаля. Умря. Пещерен вълк, вау. Коте. Тъй, да видим сега на картата, тук има някакъв квест на ниво медиум. Я да го видим. Тук какво е готино? Дано пак няма от уния риби. Ох, дълбоко е. Има такава! Оле боже, факил бе. Тъй, стигнахме до тука. Леле, това е на такива! Аз какво направих току-що? Мале! Джонка! Помогни ми, сине! На... дай да го насъскам срещу някой. Хедшот! Пич, помогни ми, моля ти се! Куче! Песче! Офак, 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 аз умра. Аз умра. Това беше много добра идея. Това беше много добра идея. Оооо! Фак. Това беше най-тъпата идея ever, която съм правил. Плюс че кучето ми ще умре. Трябва да опитомявам ново. Найс. Не, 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 не. Фак. Ще се налава май да се бия с melee weapon. Оу, фак. Куче! Оу, фак. Аз ако оцеля изобщо... Фейл. Фейл! О, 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 яш, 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 яш. И това е медиум. Какъв е то медиум левел, бе? Аз старо. У! Чайте.
Не, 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 спрете, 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 спрете. Мале, аз и месо нямам. А, имам май. Нямам идея. Фак. Рибкуче обаче. Проблема е, че не ги виждам. Така, останаха мъничко. Ох, тос, има нещо на главата. Фак, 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 фак. Махни се без стрела. Тук няма откъде. А, това стрели ли са? Не. Фак. Островът на ужасите. Найс. Заобикаляме ги. Пес! Някъде тук ти умря. Не ги виждам. И те не ме виждат, ама... То са някъде... Фак! Уоу, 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 тука някъде няма ли трупове? Фак. Някъде няма ли трупове, бе? Трябва да ми стрели. Трябва да заобиколя. Защото... Не, не, не. Тихи сме, тихи сме, тихи сме. По-тихи сме от котка. Аз трябваше да ги... Постъпих едно много професионално. И затова така се получи. Така... Тук имаме дърво. Слайд. Да бъдем тихи. Тихи, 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 тихи. Максимално тихи трябва да бъдем. Е, само една... Момент да направя още стрели. О, вече има и такова да ги палиме. Проблема е, че и аз не знам къде са. Три стрели, за какво ли ще ми стигнат, ами за нищо. О, о. Тук може да дърво. Пет стрели вече имаме. Така. Къде са те с канибали? Елате, бе! Елате ми, бе! Къде сте? О, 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 чакайте, чакайте, чакайте. Пак. Воу, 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 воу. Кога ми свършиха стрелите, бе? Така. Елате ми! Вау! Йес! Успях! Макар и много трудно. Кремнахме тази земя. Сцената на животното ми. Сцената на много стрели. Ох, спуках си пръщчето. И се хилнах. Какво? Гледайте, пукам си пръщето, за да се хилна. Е, кул. Така... No fast travel. Супер. Пес! Надявам се поне трупът и да бъде тука. Къде си? Там има такова! Бързо! Да им помогнем! Хора, давайте, давайте, тичайте! То с как го обърнах само. Хисут,
Headshot! Winch event complete. Yes. Тъй, здравейте, пичове. Нямаме стрели. Простоти, алабала. Тъй. Ми, дайте да потърсим малко дърво. Населението ни нараства. Кой хил? Аз мога да си направя така, значи това в момента не ми... Добре. Супер, така ще го оставя. Няма нужда. Ами, не мога да вдигна нищо. Найс. Дайте да посъбираме малко пръчки. Ами, тук имаме да експлорнаме нещо. Тук има ягуари. Оу, фак. Нагоре имаме доста неща, които не сме направили, както виждате. Ние директно тръгнахме на тази страна. Тук мисля, че обаче е много по-опасно. Плюс ще трябва да си опитомявам... Какво трябва да си опитомявам? Какво се води това? White Wolf. А, чакайте бе, what the fuck? Как го... Как ми е жив, бе? What? Само цъкнах на него и се съживи. Супер! Няма да се налага да опитомявам нов. Да направим още стрели за всеки случай. 10. Тук има едно кемфарче за Easy XP. Тук има пръчки и слайд. Не, нищо не направих. Обърках копчето просто. Кемфайр, да, аз изобщо не съм се качвал, но... свиня такава, моля ти се, не ме докосвай. А то с... Да, ще си превъркам тука месо, ала бала. А, кокошле! What? Умри! Взех пера и месо от кокошката. Уоу, не знах, че има кокошки в тази игра. Тук имаме друго... Така, дайте ротираме на там. Момент, къде е това? Там обаче. Нали го? Не му ли дарох? Ооо, тук имаме първо някаква пещера, я да я видиме. Cave of the Sun ли се казва? Cave of Sun... Какво? Момент, че пак не видях. Уолкърс, добре. Още пръчки. И това е входът на пещерата. Оооо, вътре като чувам има някакво животно. Ще запаля. Ей, какво си? Стоп, лезъв тигър! Хелп, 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 умрях! What the f... Тава пещера има съблеза тигър. What? Трябва пор да... Не всъщност... Unveable. Wow. Изгубих ли нещо? Я да видиме. Не, това бе. Как беше? Пръчки не съм изгубил. О, боже. Това беше брутално. Та хората, тук ще приключвам с този клип. Надявам се да ви хареса. Ако така хареса, го следите в коментар. И се молите с моят канал. Зарам се за всеки ден. Бори Жак с мен. Ще си ме следващия клип. Чао!